миналото видео ви приканих да ми пращате коментари, които според вас си заслужават да бъдат коментирани. Коментарът, който избрах за тази седмица, е на Антони Йотов. Хей, здравейте, приятели, аз съм Азов. Преди няколко дена Криско изкара най-новата си песен Базука. И в резултат от това бях наспамен зверски да направя шибано видео. Отворих песента, даже я изслушах и до край. И няколко интересни неща ми направиха впечатление. Първото нещо беше още в началото на песента. Това не се пише така. Второто нещо, което прави впечатление, е, че има слон в клипа. Уау! Въпреки че бах ти слона, човека е, може би висок колкото слона. Следващото нещо, което прави впечатление, е, че Криско е изкарал книга. Вече ми е ясно как в новините ще има: здравейте в централната емисия новини. Опашка от курви се редят за книгата на Криско. И накрая, но не на последно място, шопска салата. В чиниика на Хепи. В Тайланд. Остей. И след като изгледах и слушах песента, естествено се насочих към коментарите. Това е та стъпнява, бате Азов, обясни ми. Сега ще ти обясня, няма проблем. Исламска държава имат нужда от химн и са се обърнали към Криско. И така, приятели, в този епизод ще четем коментари под новата песен на Криско, Базука. Ей, Селена Гомес е решила да коментира видео на Криско. Песента и порното са наравно. Браво за песента. Е, като са наравно, значи браво и за порното, стига, бе. Това е тази дискриминация. Ти си тъп и търсиш само газовете на момичетата. Ииу. Така ли, бе, Криско? Момента, когато четеш коментарите и осъзнаеш колко прост и селски е българския народ. Чакай малко, бе. Той ако беше селски българския народ, всичко ще да е наред, бе. Щеш да е работлив. Честно, не знам защо използвате думата селски като обида. Песента е доста комерциална, но пък е хит. О май гад. Бил Гейтс е доста богат, но поне има Ферари. Радвам се, че знаеш какво значи комерциална песен. Човек, ти си тъп като ръп. На кръгла маса. Говоря на кримско. Сигурно тук там ще се срещне някой коментар от Русия. Ама сега дали ще е от Крим? Дали ще те чуят чак до Крим? Все пак ти стискам палци. Дано от кримско вземат под въпрос коментарите ти. Здрасти, Азов. Здрасти. И аз това викам. Вярно, песента я бива, но се чудя защо всички казват, че е рапъри. Не, неговото не е рап. What the f? А, разбрах. Ако искате да си спестите писането и да не пишете всичкото това, вярно, песента я бива, но се чудя защо всички казват, че е рапър. Не, неговото не е рап. Просто напишете здрасти, Азов. То е едно и също. Просто съкръщение. Това момче ще кърти Европа скоро. Абсолютно. Няма никакви съмнения, особено с това заглавие на песента. Въобще Европа има нужда точно от това. Някой да пее за базуки, бомби и така нататък. Право, десятката. Браво. Най-страшната песен. Обичам те, Криско. Ти каква си толкова медена, дам. Оу, тя милата си мисли, че тази песен е за нея. Адмирации за поредния ти хит. Адмирации? Това някакъв римски император ли е адмирации? А, имаш предвид какво смята император? Адмирации за новия хит на Криско. Добре, дай да видим. Обаче според мен от 10 до 20 секунда ще да ти е по-добрия хит. Сега по-напълно загърби какво мисли император адмирации и реши да каже какво мисли той. Бах ти неуважението. Приятел, не ми хареса как ще завърши това. Няма да те лъжат. Най-вероятно ще завършиш без глава. Като видя останалата част от коментара, май е късно да останеш без глава. Мога само да ви кажа, че на Криско му е призоная работа дали на вас ви харесва песента или не. Не му е призоная работа. Той е постигнал толкова много точно, защото му пука какво харесват хората. Ако не му пукаше за мнението на хората, нямаше да прави чалгоподобни песни. Чаткаш ли? Дейба. Пич, ти току-що описа целия ми живот. Хейтерите да го духат. Песента е супер. Значи ти изхейти хейтерите, който те прави хейтер. Значи и те да го духаш. Приятел, що се самоубиждаш, бе? Трябва да се уважаваш малко. Липсва ми стария Криско и рапа му. Как е възможно да ти липса, което не е съществувало? Това е доста интересен казус. Браво, колега, пак извади хит. Да. Гери Никол, World Official. Не, това въобще не е фейк профил. Не. Песента е зле, но ми харесва. Не, чуй. Добре, продуцентите ми ме натискаха да бъда политически коректен и гледах да използвам колкото се може по-малко папка аутизъм. Обаче тук случая е папка аутизъм. Летен хит! Естествено, Криско! Добре, не мога да разбера какво значи летен хит. Аз не мога да слушам песента и през зимата, покато има плажове на клипа. Това, че на някой клипа не им харесва, не означава, че песента е тъпа. Ей, няма се научите кога да слагате и кога е кратко. Ми добре, значи по тази логика това, че на някой им харесва, не значи, че песента е хубава. Право, бе, Криско, от нова година. Песен, брато. Папка аутизъм. Ами, какво да кажа? Браво на Криско, доста приятна песен е изкарал отново. Интересно ми е защо още има тесногради хорица, които все още не са осъзнали, че мина модата Криско да бъде хетван. Имало е мода, в която Криско е бил хетшотван? What the fuck? Що никой не ми е казал, бе? Има някои брилянтни коментари с още по-брилянтни отговори. Вижте за какво говоря. Пълен или Ян? Криско, парчето е супер. Криско на яката песен.
Аз чакам новата песен на Криско. Oh my god, ти си най... Ти си нах добрият певец на света. Аз съм ти най-големият фен. Моля те да пеем некой пат. Папка шизофрения.